Ами ако ти кажа, че в България има място, през което може да стигнеш до подземния свят. Сърцето на Родопите изглежда като зайнала паст, тясна, стръмна и тъмна. А вътре се чува само едно — звукът на огромен водопад. Точно там, според легендата, Орфей е слязъл в подземния свят, за да върне любимата си Евредика. Хадес му позволил, но с едно условие: да не се обръща назад, докато я води обратно. На самия изход той се усъмнил и се обърнал. Евредика изчезнала завинаги, а пещерата, от която никой и нищо не се връщат, днес я наричат Дяволското гърло. Легенда ли е? Или нещо повече? Би ли влязъл? Би ли рискувал да се обърнеш?